Здравейте хора, аз съм Дани и днес ще правим влог на моето PSP втори епизод. И така аз ви обясних тук отзади за дисковите. Епа, саундч. Така. Ето отзад няма дискове. Ето няма нищо. Няма нищо. Така, ето го хора. Grand Theft Auto. Това е една много хубава игра, която в нея има също така самолети плюс 18 години. Ето я. И вътре е дискът за PSP, ето го. Сега ще го извадя, за да ви покажа. Ето готово. Така. И само ще обърна камерата да ви покажа. Така. И така. Ето го, пак показвам диска. Отваряме. Така. И пъхаме. Не знам дали ще видите. По един, ама много. Тук има място за пъхане. Е така лекичко го поставяме. И готово. И сега е момента да включим PSP-то. Така. Така. И започва играта. GTA Vice City. Ето започна. Ето ги снимките. Хора, нещо камерата ми не може да фокусира добре. Ето зарежда. Ето хора, аз съм минал много мисии, така че тук съм. Някъде към 9-10 мисии съм минал. Играта мога да ви предпочитам, за да си я купите от OLX. По принцип струват някъде 120 лева GTA-та. Тази е най-хубавата за PSP, GTA 5. Естествено, че GTA 5 е много хубава.
И така, още едно място мога да ви предпочитам. Гласувам за него. Озон БГ. Пише се ozone.bg. Ама на латиница. И на български са. Не съм сложил нищо в гараж. Ма хора, ако не снимам на камера, много хубаво се вижда, честно. Някак си не мога го фокусирам да видите. Ама колко хубаво се вижда. И до тук мисля да приключвам. Иначе много хубаво е PSP-то. Хваля го. Закупете си го. Задължително гласувам, за да си го купите. Има много са скъпи, обаче. Има много скъпи, обаче има и малко по-евтини. Максималният брой на пари е 1000 лева. И изключиме го. И така, хора, не забравяйте да се абонирате за мен. И това беше всичко от мене. Чао!